пуста младост, мале, не се стига, не се стига, не се среща и се спари не купува. Младост тече, мила мале, младост тече като вода. Старост деби, мила мале, старост деби като сенкя. Македонско девојче и кашарена, во градина набрана, дар подарена. Скъпи приятели, очаквайте ни на 24 декември 2021 година с празничната програма «Станции и песни за любовта и младостта» първа част. Сел ви е Сен Гюзел, око мое калешо, моя първа изгоро. Програмата ще вземат участие ансамбъл Гайтан, Пиринското тройче с участници Мария Николова, Симона Баракова и Мария Чанкова. Ще се насладим на прекрасните изпълнения на нашите приятели и колеги от оркестър Royal Band град Благоевград с солисти Кинче Вълчева и Кико Давидов, оркестър Brass Band град Сандански, Емилия Трайкова, Карамфил Божиков, Борислава Озонова, Димана Боянова и не на последно място специалното участие на композитора Светослав Лобушки. Очаквайте ни само по телевизия Родина на 24 декември, бъдни вечер, от 21.30 часа, с повторение на 25 декември, Коледа, от 13.30 часа, с много усмивки, танци, хора, песни и истинско коледно настроение.